Готово. Колата ми изглежда толкова красива в момента. Добре. Добре. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, ще нарисувам името си. Со? А? Ло? И? Уау, здравей, Сали! О, здравей, Дима! Уау, виждам те! Рисуваш! Може ли да пробвам и аз? Чакай! Не, спри! Но, Сали, аз просто искам да пробвам! Аз искам! Искам да завърша рисунката си! Но аз искам да опитам, Сали! Имаш синьо и зелено! Мои са! Дай ми ги! О, не! О, не, Сали! Виж какво направи! Не, ти го направи! Не! Ти стисна бутилката! Не! Какво да правим сега? Татко току-що почисти колата си! Какво ще правим? Не знам! Чакай да го изтрия! Сали, почакай! Стана по-голяма бъркотия! Имам идея, Сали! Трябва да го измием, защото тези бои могат да се мият! Да! Добра идея, Дима! Да тръгваме! Хайде! Хайде! 3, 2, 1! И... Сали? Мърши! Добре! Браво! Добре, сега да пръскаме! Да! Работи, Сали! Добре, добре! Сега почисти ето там! Добре! Еха! Всичко изглежда толкова чисто и хубаво! Oh, yeah! Да го напръскаме още веднъж! И готово! И тук! О, да! Добре! Браво! Добре, всичко е блестящо и чисто! Свършихме перфектна работа! Колата е чиста и полът е чист! Да вървим, Сали, преди да е дошъл татко! О, не! Да тръгваме! Добре, колата ми е хубава и чиста! Какво стана тук? Защо е мокро? О, не! О, не! Какво става? Мисля, че Сали и Дима трябва да обясняват нещо. Сали! Дима! О, не! Мисля, че татко разбра. Мисля, че трябва да отидем и да му кажем истината. Да! Да тръгваме! О, здравейте, момичета! Какво става с колата ми? Да знаете нещо? Съжалявам, татко. Аз и Сали случайно напръскахме боя върху колата ти, без да искаме. Но не се притеснявай, сега всичко е наред и е чисто. Трябваше да ти кажем първо. Е, добре, че си признахте. Защото видях това тук и... Нищо, не е голяма работа. Така че веднага ще го изчистим. Добре, деца. Благодаря ви, че ми казахте истината. До скоро! Чао, татко! Добре, че казахме истината! Да! Да вървим, Сали! Хайде да играем! Да тръгваме! Упс! Не ви видях, приятели! Чао, приятели! Надявам се това видео да ви е харесало! Сложете палец нагоре, палец нагоре и се абонирайте! Чао, приятели! И, приятели, винаги трябва да казвате истината! Чао! Да вървим, Сали!